Здравейте и добре дошли отново на канала ми Bulgarian with Rumi. Как сте? Готови ли сте за втория урок? Да? Добре, да започваме. В този урок ще разгледаме въпроси и отговори с глагола съм, поздрави, формуляри и диалози. Въпросителни изречения с глагола съм. Ти ли си от България? Да, аз. Тук този диалог може да се преведе на английски последният начин. You are from Bulgaria, right? Yes, that's right. Втори диалог. Ти от България ли си? Да, от България. Тук този диалог може да се преведе на английски последния начин. Are you from Bulgaria? Yes, I am. Продължаваме с трети диалог. Ти ли си ученик? Да, аз. Ти ли се казваш Хуан? Да, аз. Ти Хуан ли се казваш? Да, Хуан. Ти ли си от Финландия? Да, аз. Ти от Финландия ли си? Да, от Финландия. Ти германец ли си? Да, германец съм. Те ли са от Испания? Да, те. Това е краткият отговор. Ако искаме да дадем пълен отговор, ще отговорим така. Да, те са от Испания. Те от Испания ли са? Да, от Испания. Или да, от Испания са. Той студент ли е? Да, студент е. Тя преподавателка ли е? Да, преподавателка е. Говориш ли италиански? Да, говоря. Или да, говоря италиански. Италиански ли говориш? Да, италиански. Или да, говоря италиански. Ти ли говориш италиански? Да, аз. Или да, аз говоря италиански. Те ли са от Швейцария? Да, те. Или да, те са от Швейцария. Те от Швейцария ли са? Да, от Швейцария. Или да, от Швейцария са. Те говорят ли немски? Да, говорят. Или да, говорят немски. Те швейцарци ли са? Да, швейцарци. Или да, швейцарци са. Те ли са швейцарци? Да, те. Или да, те са швейцарци. Продължаваме с няколко кратки диалога. Здравейте! Как сте? Благодаря, добре. Вие от Испания ли сте? Не, аз съм от Мексико. А говорите ли английски? Не, говоря испански и френски. Здравей, ти ли си Мартин от Словения? Да, аз съм. Приятно ми е. Аз съм Костас от Гърция. Приятно ми е. Здравей, ти ли си Наталия? Здравей, да, аз съм Наталия. Аз съм Мигел от Португалия. Приятно ми е. Аз съм от Украйна. Говориш ли украински? Не, говоря португалски, испански и малко български. Сега ще видим поздравите. Добро утро, добър ден, добър вечер, лека нощ. Отдясно може да забележите здравей, когато говорим на някого на ти.
Здрасти също говорим на ти, но това е разговорна реч. Здравейте, тук говорим на група от хора или използваме учтивата форма. Как ще поздравим някой, когато се разделяме? Довиждане, чао, до скоро, всичко хубаво. Сега ще задаваме въпроси и ще даваме отрицателни отговори. Ти журналист ли си? Не, не съм. Или не, не съм журналист. Ти от Франция ли си? Не, не съм. Или не, не съм от Франция. Словачка ли си? Не, не съм. Или не, не съм словачка. Ти фотограф ли си? Не, не съм. Не, не съм. Или не, не съм фотограф. Ти ли си Иван? Не, не съм. Или не, не съм Иван. Той ли е от САЩ? Не, не е. Или не, не е от САЩ. Вие писател ли сте? Не, не съм. Или не, не съм писател. Студентка ли си? Не, не съм. Или не, не съм студентка. Тук отдясно може да видите табличката за двата пола. Първият пол е мъж, вторият жена. Продължаваме с един формуляр и различните професии. Име Иван. Фамилия Георгиев. Държава България. Националност българин. Език български и английски. Професия адвокат. Пол мъж. Отдясно може да видите занимание професия. Студент. Това е вид занимание. Архитект. Това е професия. Музикант. Инженер. Адвокат. Лекар. Как да представим някого на друг човек? Красимира Петрова е студентка. Тя е от България. Говори български, английски и немски. Кирякос Пападополос е архитект. Той е от Гърция. Говори гръцки и испански. Хакиро Накамура е бизнесмен. Той е от Япония. Говори японски, английски и френски. Сега ще направим няколко упражнения. Прочетете диалозите и отговорете на въпросите. Здравей! Казвам се Никос. От Гърция съм. Здравей! Аз съм Ирина и съм рускиня. Студентка съм. А ти? Аз съм инженер и говоря английски и немски. Говориш ли английски? Не. А немски? Да. Нека разгледаме сега и въпросите към текста. С какво се занимава Никос? Откъде е той? Говори ли френски и испански? Откъде е Ирина? С какво се занимава? Нека сега да отговорим на въпросите подред. С какво се занимава Никос? Той е инженер. Откъде е той? Той е от Гърция. Говори ли френски и испански? Не, не говори.
Откъде е Ирина? Тя е от Русия. С какво се занимава? Тя е студентка. Следващ диалог. Здравейте, казвам се Наталия и съм от Германия. Приятно ми е. Аз съм Ахмет и съм от Турция. С какво се занимавате? Търговец съм. А вие? Аз съм художничка. Говорите ли български? Говоря и български, и немски. Аз също говоря български. Нека да прочетем сега въпросите към текста. Наталия туркиня ли е? Говори ли български? Художничка ли е Наталия? Откъде е Ахмет? С какво се занимава? Говори ли немски? Нека да отговорим сега на тези въпроси. Наталия туркиня ли е? Не, не е. Говори ли български? Да, говори. Художничка ли е Наталия? Да, художничка е. Откъде е Ахмет? Той е от Турция. С какво се занимава? Той е търговец. Говори ли немски? Да, говори. Продължаваме с един кратък диалог. Здравей! Здрасти! Как си, Стояне? Благодаря, добре. А ти? Горе-долу. Чао, Митко! Чао! Нека да видим въпросите към този кратък диалог. Как е Митко? Как е Стоян? Как е Митко? Той е горе-долу. Как е Стоян? Той е добре. Стоян е добре. Това беше всичко за днешния урок. В следващият урок ще разгледаме българските имена и техните умалителни, единствено и множествено число на съществителните имена и спряжението на глагола имам. Пожелавам ви приятно учене. Ще се видим в следващия урок. До скоро!